Здравейте, приятели! Днес си купих два мистери бокса, от които едното е дъмплинг, а другото е фигурка на K-pop Demon Hunters. Сега първо ще започнем с дъмплинга. Много ме хубава опаковката, но нямам търпение да видя какво ще ми се падне. Зарезам късъм етикети и го отварям на 3, 2, 1. Първо го видите какво вие. Много искам да ми се падне някакво, което е приятно. Затварям го и сега ще го отворя аз. Приятели! Вижте кое ми се е паднало! Много е яко! Приятели, вътре има някакво топче. Най-вероятно. Приятели, той се вече дори. Ето, вижте го. И пуска дори прокатчета. Така. Много е як, приятели. Също така. И кучичката е много яка. Сега. Него го прибираме. Така. И идваме с другата от тези. Тук много искам да ми се падне. Така. Приятели, той е вътре дори готово. Сега ще се опитам по топър да усетя кое може да е. Приятели, да знаете тя е. Така. Дори да не е тя. Искам да ми се падне, ако не е тази, с черната коса. Така, но, две. Вижте, падна ми се другата, която исках. Оле, много е яка. Приятели, така завършва нашия анбоксинг. Опа. Ако искате част 2, се абонирайте за канала. До скоро!